Здравейте! Защото на Бъди красива. Да, днес да ви покажем едно циганско лудо семейство. Сега да покажем бащата и започваме. Чакай да... Няма този който. Аз съм циган на нашата махала. Али бе, където и дете. Детето ни пикай. Детето много пикай. Здравейте! Това е Никола Педераса. Тук е лудо семейство. Като вас? Това е майката на семейство, а това е детето. Това е детето, а той се прибира сега. Майко, как си? Здраве. Как ще има 7 двойки за срамта, бе? Едната ми беше по сексуални, бе. Не съм добър, бе. Ама виж сега, утре искаш да ти купя един презерватив и да можеш да ебеш. Да. Само за това не искам да го... Да играя. Виж, иди при майката разведе с семейството. Майката се разведе с семейството. И тук е нашия дебел Петър, той ще замества майката. Толкова се дебел, ще направи на почта. Няма да напусна. Това са двете деца. Отиваме да покажем една голямо дете. Госпожата. Сам. Кажете нещо. Теодор, дядо му го търси. Това е нашата госпожа с много хубави обувки. Не, къдна госпожата. Това е госпожата с много красиви чела. Значи, аз мога да възсъдя, ако използвате кадри без мое съгласие. Искате ли? Не. Добре, знаеш. Добре. Сега ще покажем един дядо. Сега ще покажем на Тодор дядата, вижте го. Трябва да го доближа. Здравейте! Чакава, отначало да започнем. И вижте, Гостият сега не е преизмешка. вижте сега, отидох в София, питаха ме Благоевград. Питаха ма, Благоевград, град ли? Аз викам сила. У нас ми вика, как ще е сила накрая, като завършва на игра. Аз викам, Козлодуй завършва на уй, ама не е хуй! И така, Аз съм много, няма пияница.